толеранс известно време, не са закъсняващите. Добре дошли. Да, радвам се, че сме заедно. Много от вас се разпознавам и познавам и вие сте запознати с Вселената на Огайон. Но има и нови лица и хора, които за първи път ще се докоснат и ще имат ориентир относно какво е Огайон и какво е безценно помагал инструмент за нашето благоуспяване, за постигането на добрите неща в живота ни. Както древните казват, постигнато желание дърво на живот. Но в същото време ще разберем, че то е свързано с себепостигането. Какво означава това? Ще ме потърпите, за да навлеземе, поглеждайки на всичко около нас, дори вглеждайки се вътре в себе си, защото всъщност това, което ще ви говоря е всъщност към вас, така защото да ви помогна вие да погледнете към себе си, да си направите равносметка в своя живот, докъде сте стигнали, да има някакъв рестарт за неща, които още не сте постигнали, да има един нов поглед към себе си, към мечтите си, желанията си, копнежите си. Това е безценно. Така че считайте, че това е ваше време. В случая това е вашето време. Не е време за моето говорене, е вашето време за осъзнаване, оценка и намиране на безценното. Сега в същото време искам да разберете, че това, с което се работи в Огайон, е капитала, който всеки един от вас има. И аз и друг път съм казал, вие сте богати. Независимо от къде идвате, какви премеждия сте имали, дали днеска, дали през живота си до този момент, вие сте богати. Имате богатство, но то е вътре във вас. И изисква усилие. Огайон всъщност е пътя, по който да разкопаете и да откриете това съкровище, което е било скрито за вас. Истинско съкровище. Да разберете всъщност, че вие сте богати и способни за абсолютно всичко. Няма нещо в живота, което да не може да постигне. Разбира се, като откриете това съкровище. Това богатство, което е много повече от някаква валута, както е в този свят, защото капиталът, истинският твой капитал е живота, който имаш. Има огромен дар за тебе и в твоя живот. Всъщност най-големият дар е самият ти живот. Самият ти си най-големият капитал, който имаш. И ти си вече богата и богат с това, което имаш. Ти си изключително богат и богата. Трябва да го осъзнаеш. Оттам започваме. Сега да кажа нещо важно като ориентир, защото всеки от вас различни неща е чел, се е запознал, различен е багажа като знание, като опитност и това е типично за човешкото същество. Че неговата воля, мотивация се определя до голяма степен според това, което е познал от опит или това, което е чел или има някаква информация. Затова всъщност ще търся да ви кажа неща, които са валидни за всеки един от вас. Затова започвам с този капитал, който си ти и оттам ще се ориентираме и за всичко останало. Сега да кажа, всички вие имате понятия, които ползвате ежедневно и те са свързани с думичката избор, личност, свобода, желание, копнежи, мечти, воля, емоции. И дори не говоря само за понятия, за това седат много ваши преживявания и това е в ежедневието. Вие боравите постоянно не само с понятията на всичко това, което изредих, но и с самите съдържания, като емоции или като копнежи или мотиви. Неща, които издирвате, търсите и желаете. Сега да кажа, това се отнася за абсолютно всеки седящ на това място, защото ако нещо е общо за всички вас, че сте разумни същества, имате право да постъпвате и действате като разумни същества. Това ви отличава всички вас, щом сте човеци. Нали? Добре, обаче ще кажа нещо много важно, което чисто исторически може би не знаете. Защото Огайон ползва и древни концепции, които идват от
познание, дори включително по наши земи, от артефакти или друга свещена литература, освен съвременния интердисциплинарен подход, като трансцендентен подход, така щото да разкрие в съвременния свят, за съвременния човек, какво значи всичко това. Но, казвам исторически, ще кажа следното. Всички тия понятия, които съвременният човек, хуманният човек, изобщо това, което е съзнателното същество човек, е възприял, това, което виждате в медии по различни други социални науки. Това нещо, което вие ежедневно живеете в него, независимо какво влагате като съдържание в тия понятия, тези неща, може би не знаете, и идват с адвента на християнството. Да, съвсем сериозно ви говоря. Защото понятието личност дори, ипостас, не ви говоря само за божествените личности, за това, което е богопознание, концепцията за личност идва след боговъплъщението. Тоест, когато идеята за това какво е човекът се разкрива чрез оня, който става човек. И божеството, което става човек. Може би не го знаете, но няма нито едно понятие в социологията, психологията, антропологията в днешен свят, което да не произхожда от учението на светлите умове, учители на вярата, дошли с адвента на християнството. Това, което вие чувате за етика, морал, нравственост, всички тия неща са земки от ония свещен хуманизъм, преди да дойде съвременния секуларен, отделен от религия, в една самодостатъчност, независимост от вярата, нали, хуманизъм, но преди това е територия и понятен инструментариум, който ползват изключително учителите и апологетите на вярата. Това си го просто запечатайте в ума. Който и каквото друго да ви кажа, това е факт. Разбира се, преди това съществуват неоплатониците, това е школата на Плотин и други, но те вкарват в тия понятия други съдържания и всъщност онова модерно съдържание, което прави човека да е волево, разумно същество, да копнее за свобода, това идва с адвента на християнство. И дори понятието свобода искам да ви кажа, защото то се извежда чисто философски, оттам и психологически започва точно пак със същия адвент, защото в една кастова система, каквато е Средиземноморската империя на Рим, робът е нисше същество. Но изведнъж започва една революция в мисленето, в което и най-нисшият роб има свободата да избира и става личност след адвента на Христос. И вече това е ценността на човешкото същество, величието на човек. Това е много важно да го уточним. Но и преди това може да има на Спартак въстания, други, но няма идеология, няма концепция защо е свободен човек, защо поначало е свободен. Защо човекът е велик. Това идва след като Христос се въплъщава, началото на това, което наричаме нова ера. И това наистина е нова ера, в концепцията на това, че според учението на учителите на вярата, Христос възстановява човешката природа, която до този момент е поробена на различни сили, външни, вътрешни, всякакви. Това, което е тлението, смъртта и така нататък. Сега обаче Огайон, понеже не е богословие в пълния смисъл на думата, да разкрива нещата относно Богът. Исус, който е станал човек, т.е. Богът, Словото, не е акцента и не е целта на като инструмент, като път на Огайон, а е най-вече човешката природа и природата на мирозданието. Затова е трансцендентен анализ и трансцендентна наука, защото се занимава с проявленията, феномените на видимия свят, както и на невидимия, до толкова, доколкото днес ще разберете различните триади в Огайон. Не съм начертал нищо, но ще бъда аз самия нещо като схема, но по-близко до вас да бъде, да разберете, че в мен има видими и невидими неща. И да погледнете така и на самата себе си, и на самия себе си. И поради тая причина казвам, понеже се занимаваме с същностите на нещата, а не с
богоявлението, което е предмет на богословието, на християнската вяра и онова, което се нарича изобщо богопоследование, богопознание, а тук говорим за познаване на тази възстановена човешка природа. Сега защо казах, че има история, която е обаче и от преди идването на Христос, от преди адвента на Христос и дори по нашите земи? Защото искам да знаете, че цялата човешка цивилизация всъщност е стремление към това, че хората да се върнат в една първична природа, от която са изпаднали. Тази, за която казах, че Христос възстановява. И затова се появяват понятията – свобода, личност, персона и така нататък. И това е стремежа на абсолютно всички учения от зората на човечеството, откакто човек съществува. Това е една концепция много важна, която се придържа у Гайон, че всъщност има фактически не еволюция, а деволюция, или по-скоро има едно разлагане, едно разложение от първата човешка цивилизация. Между другото, абсолютно всички традиции по целия свят, ако отидете и племената на Амазонка, ще ви кажа, че имало е някакъв златен век, го наричат различните традиции, или някакво състояние, в което човечеството е било първично, от което изпаднало. Тоест, говорим за природа и елементи на човека, а и на цялото мироздание, което е било в друго състояние. Това е причината, ако се чудите, възможно ли е това? Възможно е и по това може да познаете по собствения ви импулс във вас към усъвършенстване. Сега някой човек може да каже, ама циганът какво се усъвършенства? Има различни цигани, първо някой да не каже, че аз съм расист и така нататък, но имам предвид, всеки се усъвършенства в нещо. Ако някой неговата област е да готви, примерно в готвенето на това също има стремеж да се усъвършенства. Всеки човек има естествен стремеж към добро и към усъвършенстване. Защото е заложено нещото да го въздигнеш и да го възстановиш в една друга, дори недостигната от тебе, но понякога и недостижима като състояние, посока. Сега, защо ги казвам тия неща? Защото целта ми е да насоча вашия ум, защото вие сте дошли да видите пътя на Огайон, както в собствения си личен план, така и за достигане на вашите желания. И ще разберете, днес ще има като пътна карта, имам предвид как се усвояват степени на това. И днеска започваме с нещо, което аз ви презентирам, всъщност да ви разкажа за пътя на Огайон и ви покажа първият етап, първият модул. Разбира се, който иска от вас, може да се запише за курсовете. Имаме Viber група, която да се запознае всеки един от вас, в който момент иска да се включи в курс. Но преди всичко искам да ви покажа какво може да усвоите, какво ви ползва. Нали, това е целта. Ти ми може да чуеш много красиви неща, ако не разбереш какво можеш да постигнеш, дори на първи етап. После ще разбереш днес и на втори етап, пък и на трети какво би постигнал. Всеки според това, което иска да усвои. И за това, както виждате, насочвам вашия ум, защото той е основният инструмент в пътя ти и дори в осъзнаването на това, което можеш да придобиеш. Сега, щом сте дошли тук, сте от този тип хора, които сте готови да размишлявате, нали така? Ако не бяхте такива хора, нямаше да сте тук, предполагам, нали? Щяхте да сте някъде другаде. Щом сте дошли, значи търсите мъдрост, търсите разбиране, търсите познание. И това е, между другото, първият момент, в който можеш да разбереш част от твоя капитал. Защото капиталът ти всъщност е способността да познаеш нещата. Да познаеш и съкровища, възможности, потенциали. Сега да се върна към това, което всъщност обаче започнах с природата на човек. Проблема в съвременния система, живот, общество, включително твоята заобикаляща среда, че ползва всички тия понятия, за които говорихме. Всички тия хубави неща, като любов, дори нали, радост, всички тия неща, обаче искам да ви кажа, че са изгубени съдържанията. Днес много се говори за морал в политика навсякъде, но всъщност какво означава морал? Това е нрав, характер. За какъв характер става въпрос? Това е много субективно, нали разбирате? И важно всъщност субекта какво разбира за тия понятия и съдържания. И имам предвид
че ние живеем в епоха, в която всички тия понятия са абсолютно отделени от първоначалното им съдържание, което е било съдвента на християнството. И автономният човек ги ползва всъщност, за да отхвърли всякакъв вид богопознание. В този смисъл казвам, че Логайон не се занимава с богопознание, защото ако ставаше въпрос за богопознание, тогава ние щяхме да ви известяваме и да ви говориме онова богословие, което разкрива богоявлението. Но казвам, че живеем в един свят, в който онова, което изначално като природа е възстановено, с адвента на Христос, онова, което е било стремеж на всички поколения преди това, в днешно време се взима назаем, но е изпразнено от съдържание. И всъщност става обратното инструмент за абсолютен секуларизъм и отхвърляне дори в твоят ум, отхвърляне на всякакви концепции относно вяра, духовен, невидим свят, дори невидими същества. Ние живеем в една материална действителност, в която център е човек. Знаете, и в демократичното общество, относно, като тръгнем да говорим за върховенство на закона, всички тия неща, център е човека. Няма такова нещо като божество. Всичко е центъра там. С всички тия понятия, от понятия инструментарен, който всъщност е взет назаем от преди това хора, които всъщност център в тяхната концепция е било божеството. Нали разбирате? Така че ние говорим за един свят, в който дори в социалната сфера, обществената, когато се говори за справедливост или се говори за обществени взаимоотношения, ползват се концепции, които са дошли преди столетия и хилядолетия, но съвсем различно съдържание. Какъв е проблема в това ли? Ще кажа. Проблема е, че дори в неща, които хората говорят за съвест, за морал и нравственост, всъщност зад тия понятия има голяма безсъвестност. Разпадък, която виждаме, деградация или корупция, тя започва от ценности. Взаимоотношения на хора, социална система, всичко това. Коя е причината? Зад тия понятия, които са станали кухи, има съвсем други сили. И дори ще кажа нещо, което сега ще ме разберете, понеже свободата има няколко най-важни компонента. Едната казах философската свобода, за която казах, всеки може да постъпва, има правото да разсъждава и да постъпва като разумно същество. Сега питам ви, това е свобода. Но действително всеки ли живее в тази свобода? Постъпва ли като разумно същество? Защото първо ще наблегна на най-важното. Разумното същество означава същество, което има разбиращ ум. Всички хора постъпват разбирайки ли нещата? Може ли да кажем така, че постъпват разбирайки? Чисто на философско ниво, т.е. в любовта на истината, това е така. Ние всички сме такива същества, като потенциал. Но дали постъпваме разумно? Можем ли да кажем, че всички човеци постъпваме разумно? Сега, ако си кажете така честно на сърце, ще видите колко безумни неща се вършат в днешно време. И то масово, пък и от отделните хора. След това психологическата свобода, която е свързана с това да не си под влияние на някой. Искам да ви кажа, ние живеем ли в общество, което хората не са под влияние? Когато им се казва бъди себе си, значи ли това наистина, че те са себе си? Или всъщност има налагане на модели и внушение какво си ти, и коя си ти, и кой си ти? Модели дали през интернет, дали през мрежите, дали в средата, в която си натиск, който ти казва кой си ти и каква си ти. Дали хората наистина не са под влияние и чисто психологически са свободни и независими, необусловени? Замислете си, мисля, че много лесно ще стигнете до извода, че всъщност хората, дори когато казват уж свое мнение, всъщност то не е техно мнение, не е нещо, което те го наричат мнение, обаче в същото време това е взето назаем. Дали от книга, дали това е най-добрият случай от книга, повечето пъти от интернет, директно, може от TikTok културата, може от всичко да е наготово. Ще ви кажа съвест, понятието съвест. Много хора не го разбират. Всеки път ви се дудне на главата, че трябва да отидете да гласувате по съвест. Ако всички следвахме съвест, което между другото съвестта е възникнало като концепция за глас,
който отразява вътрешен глас, отразява гласа на Божеството. Но да го отделим от първоначалния му замисъл. Ако всички действаха според съвест, която е правдива, защо гласуват за абсолютно различни агитки, които след това се изтърбват в парламента? Съвест ли е това или собствено мнение? Аз ще кажа. Или по-скоро мотивация, която може и да извлете. Защото човешкото същество постъпва разумно, но според мотиви и информация, която има. Всяко същество има природна наклонност да търси доброто и усъвършенстване, но в коя област? Крадец се усъвършенства в кражбата. Измамника в измамата. Дали крадец или е благодетел, или политически измамник, например, зависи всъщност от това, неговата мотивация, а и познанието, инструментариума, това, което той знае за нещата от опит. С една дума, приятели, искам да ви кажа, че всички тия понятия не струват нищо. Не знам с какво да ви го сравня. Сами по себе си нищо не струват без съдържанието им. Всъщност, понеже ви обещах, че ще тръгна и да ви показвам по себе си какво е всъщност Огайон и различните три триади, най-грубо като структура на човешкото същество, проблема на всички хора е, че дори тия понятия те ги възприемат изключително с един увреден апарат. Тоест имаме качества всички човеци, обаче тия качества не са подредени правилно. Тоест човека има разсъдъчна способност, може да разсъждава между различни мнения. Има чувства, има копнежи. Обаче всичките тия неща, когато са разбъркани, когато всъщност не са в ония модел, който е в самото сътворение, или бих казал добрата природа, с добрата воля, онова, което е инструмента да свири добре. Аз и друг път често го давам пример с това, една цигулка, ако е фалшиво, тук има и мисли един цигулар, менах. Да, ако ти е фалшива цигулката, е най-хубавото произведение, ти може да си страшно талантлив и нищо не може да извадиш качествено. Тоест, ако не е настроена. Сега да кажа, понеже говориш за видимо и невидимо в нас, вижте, видимото е моето тяло, образ, това, което излъчвам, енергия, словеса. Има някакво събитие, което се случва на физическо ниво, което е територия, чувате звук, има образ, сетивата ви го възприемат. И това, би го казал, че това е първата част от триадата, защото обещах, ще ви го покажа без схема. Няма да ви чертая разни, какви бяха при източните учения. Чакри, които ще видите, че това са доста големи глупости. Неща, които идват от много древно учение, но погубени и извратени от първоначалния им вид. Та мисълта ми е, ако говорим за първата триада, тя е свързана с телесност, физическо тяло, с енергия, която ти виждаш било като тя е енергия, още от самото тяло, което с вътрешно горене, според това, което имам енергия телесна. Заедно с това обаче има и други типове енергии, които обаче след малко ще кажа, те са части от други триади, които по-скоро ти обаче виждаш другата енергия, с която аз говоря. Или се движа. Нали разбирате? И има и сянка. Третата част от тая триада е сянка, която са неща невидими за тебе в видимата действителност. Сега ще ви го кажа накрая, ще ви кажа, ако вие достигнете до последния етап или последния модул, какво бихте видяли, дали бихте видяли сянката зад мене, дали бихте ми видяли сянката. И ще ви кажа какво бихте видяли. Ама това накрая малко, така за интересно да ви бъде. Защото целта е да разберете, че има и нещо невидимо. Така и за всеки човек, дори в телесното. На какво е той изразител? В твоя живот той е сянка на нещо, което те търси. То може да е добро, може да е лошо. Това е много интересен момент. В случая съм сянка към тебе, някаква сянка на нещо, което може да те осени. Нали, има една фраза. Да бъдеш осенен.
Може да е за добро, ама може да е тъмна сянка, може да е лоша сянка. И това е въпрос на, казвам ви го по принцип, зад всяко явление, зад всеки феномен има и сянка. Но го казвам, защото ти не си случайно на това място. При всички положения. Вече какво ще произведе това в живота ти, това е въпрос на твоите избори и твоето разумление, разумно разбиране. Но има и сянка. Така, втората вече невидима триада, която е видима чрез тази триада, която ви го казах, но невидимата триада са моите мисли, чувства, емоции, желания, а и моята същинска личност. Казвам същинска личност, не тая, която може да видите, където някой си прави селфита. Но това е фалшификат. Ще го разберете след малко какво имам предвид. Същинската ми личност, която е свързана с моята памет, целият ми живот, всичко това, което съм градял, което съм изследвал, което съм копнял, всичките богатства на моя вътрешен живот. Това е сърцевината на човек. Древните да го наричат сърце. Имам предвид не е органичното сърце, телесното, затова казвам, че не са чакри. Като чуете разните чакри, дето си ги отварят, това са само разни въображаеми медитации, които нищо не ползват. И ще разберете след малко, ще ви обясня защо този, който ги упражнява, особено в техните западни варианти, където източни учения по някакъв начин, някакви словесни салати, някак си ги нагаждат към западния човек. Без да коментирам самите източни учения, дали си струват изобщо. Но казвам, защото те също са късна версия на първоначалното учение за първата природа, която винаги са стремяли хората да се възстановят в това състояние. Но визирам сърце като сърцевина, като вместилище на твоя истински живот. Сега да кажа, огромна част от хората дори не се замислят, че може да имат вътрешен човек, за разлика от външния. Всъщност много хора нямат дори понятие за вътрешно и външно пребиваване. Че ти външно може да правиш много неща, но ти трябва да имаш и вътрешен живот, който не е непременно да се явява пред другите. Не е както много хора казват, аз каквото си мисля, това си го казвам. Такива хора са повърхностни. Напротив, мъдрият човек казва това, което е полезно, което е смислено и което е разсъждавал, издирвал и което знае неговия резултат. Било като казване, било като действие. Вътрешният живот също е триада, в която има освен тия душевни, емоционални желания, цели, мотиви, подбуди. Те могат да са зли, може и да са добри. Но освен всичкото, там е паметта на човека и там е неговата личност, която се изгражда не от това, каквото мислят хората за тебе, външният имидж, а какво наистина като памет, като онова, което си преминал през всички неща, независимо какво ти мислят съученици, колеги, роднини, онова, което ти си натрупал като личност, като опитност, това представлява твоята памет, която е отвъд и всичко. Тя ще остане. Тя е памет даже не е свързана с това, например, някой ако каже, фаща го артеросклероза и примерно забравя разни неща. Има памет, която е дълбоко вътре в човека и тя никога не се изтрива. Това е свързано с твоите вътрешни въжделения, желания и постъпки, които не са само в телесното. Защото първите действия на човека са вътрешните импулси, мисли, решения. Първо ти действаш там, дори когато не го осъзнаваш. Там се случват първо нещата. Коя е третата триада, или тя е първа, може да кажа, тя е най-невидима. И тя за повечето хора е изобщо недостижима в нейното проникване. Това е твоя дух, което е светилото ти, което осветлява отвътре нещата и он е инструмент, чрез който може да видиш нещата как седат отвътре. Както във филма Матрицата, да мога да го видиш. Естествено, филма Матрицата не ви го препоръчвам като някаква библия на съвременния човек. Просто използвам един, понеже познато, ако сте гледали, да видиш света по друг начин, отвътре, програмата му. Това е истинската същност, истинската устойчивост или истинската идентичност на човешкото същество. Там се съдържа истинското му име. Там е истинският твой аз. Там се съдържат всички
елементи на твоя истински аз, който съдържа в себе си архетипи. Чували сте това понятие, ако не сте, архетипите, както има всяко нещо, което виждате, защото използвам за матрицата това сравнение, то има свой първообраз, архетип. И примерно, за да ме разберете най-добре какво е архетип, когато отивате и някой филм ти хареса, то е защото неговия главен герой или героиня, ти се идентифицираш с него. И това е архетип. Дали на войн, дали на спасител, дали на мъдрец, дали на вълшебник, ако е фентази, дали на рицар, дали на майка, дали на баща, на син. Това са неща, чрез които ние чувстваме и съпреживяваме. Без тази архетипна, бих казал, матрица, то не е думата матрица, не в оня контекст на филма, без това съдържание, което го има във всеки човек, но неосъзнато, хората не биха преживявали и са преживявали всичко в този свят. Дори ще ви кажа, архетипи има за всичко, включително за предметите, за това ще говорим, че тия триади, които аз давам в сравнение с мене, като някаква схема, те се съдържат в цялата природа и във външния свят. Дори в желанията, които искаш да постигнеш, те може да ги разгледаш като триади. Така че архетипите в първите най-дълбоки триади, най-вътрешното на яйцето или най-вътрешното на нашето съдържание, най-вътрешното нас, наистина те съдържат първообразите на всяко нещо, което след това като проекция го виждаш във видимия свят. И ще ви го кажа с една дума само, защото няма да ни стигне днеска да ги разгръщаме нещата. Това е цял курс, това е Вселената на Огайон, но аз искам да ви покажа заради постигането, заради етапите на постигане. Това е казано само с една дума. Там са изворите на живота. И ако в моята телесност се съдържа вътрешния човек за тази сърцевина, за която говорих, онова пък най-вътрешно твое същество, същността ти, е всъщност изворите в твоята сърдечност, т.е. в сърцевината на твоето същество. Там са изворите на живота. Там всъщност ти даваш живот на нещо или не му даваш живот. Огайон с какво се занимава? Ами да изследва така, щото да стигнеш до тия извори на живота, защото, уви, в сърцето на хората могат да има не само живи извори, а могат да имат извори, както във всеки от вас мисли. Хората могат да не съзнават вътрешния човек, но това сме имали, ако помните, такива наши срещи относно натрапчиви мисли, относно хора, които имат проблеми с неврози и така нататък. Това са натрапчивите обсебващи мисли. Мисли за страх, мисли за срам и така нататък, мисли, които са свързани с потискане, унижение, не само страхове. Бих казал, всичко това, което се блъска в главата, неща, които са пълно противоречие, дори неща, които се срамуваш или които не желаеш, т.е. в тебе много пъти текат и отровни води. Използвам термин, който е казан от древността и те са ползвали, затова в Огайон го казвам, може да има живи води, които ти дават живот и те са от най-вътрешната част на твоето същество и други, които са отровни. Сега връщам се значи към изначалното, за да покажа пътя за постигане. Приятели, първата фаза в Огайон по пътя към постигане на желаното, дърво на живот, дето го казахме, или на себепостигане, защото те са свързани, малко ще го разберете. Първото нещо е свързано с поправка на инструментариума. Това се нарича поправление. Значи, първо трябва да разбереш, че тия триади могат да бъдат обърнати по абсолютно погрешен начин и да бъдат паразитно обсебвани. И всъщност много ваши приятели и приятелки, които виждате разсипан живот, или неадекватност, или нещастие, или трагедии, или дори заболявания, дори душевни или телесни, проистичат от паразити, които обсебват тази природа. И това го наричат древните, дали паднала природа, поради това е тлението в света. Защото казвам, Огайон не се занимава само с природата на човека, но природата на мирозданието. Това, което виждате навсякъде, смърт, тление, страдание, нищета, идва поради точно това объркване, това разсипване,
паразитиране върху тези природни дадености, тези елементи в тебе. Това се отнася, казвам, и за природата на мирозданието. И сега, за да бъда по-ясен, защото се опитвам по-директно да ви говоря, за да ме разберете по-ясно, защо това няма нищо общо с позитивното мислене или с мечтанията. Хората, чували сте, мечтайте. Защото когато човек предимно живее в третата триада, в телесния човек и в сетивното, което преживява, това, което идва към него, било от медии, било от колеги, от средата, в която е, това, което го бомбардира постоянно, реклами, средата. Трябва да ви кажа, когато това ти е единственият подход към света и към това, което се случва, това е масово за съвременния човек, трябва да ви кажа, това е абсолютна територия на страдание. Рано или късно. Ако човек е по-млад, по-малко разочарование, имаше и лав, наскоро го някъде прочетох. Първата половина от живота си човек трупа различни лоши опитности, а следващата половина се опитва да ги забрави или да ги превъзмогне. Това е естествено като вид, особено за психолозите. Нали? Казват травми от детството, травми от еди коя си възраст, нали? Това се занимава психологията. Психологията е паразитираща също върху всички травми. И ти разказват за травмите, едната част от живота ти преминава това да установиш кои са травмите и втората част от живота ти да се пребори с травмите. Това е отчаяващо, но ще кажа защо е така, защото всичко изхожда от тази трета триада. Да, хората ще ви говорят, даже психологията, нали, се занимават с реакции, с как да общуваш, как да се адаптираш, да бъдеш адаптивен. Но ще ви кажа, това е най-голямата заблуда, защото ако ти бъдеш адаптивен към това, което идва отвън, всъщност те чака само страдание. Защото е лъжа, че системата ти търси доброто. Първо това. Защото само ако се замислите като разумни хора, ще видите, че успеха на едни се гради на провала на други хора. Щастието на едни, любовта между едни хора, на нещастието на други, примерно. Имам предвид, че абсолютно погрешно и тук има паразитни сили. Хората живеят с паразитни, дори ще кажа, персони. Ако говорим за втората триада, психологията работи с тия неща, но всъщност хората никога не достигат до своята личност. Налага им се чужди персони. Казват ти какъв си. Дали близки, дали съученици, дали лепват ти етикет. Системата ти казва какъв трябва да бъдеш, какъв непременно трябва да бъдеш. Дресирате по определени модели, поведенчески. Това е фалшива персона. Внушава ти какво да искаш, какво да желаеш. Дори това, което навсякъде чувате, мечтай, сбъдни мечтите си. Това е най-голямата грешка. Ще го разберете след малко и особено ако навлезете в Вселената на Огайон, в постигането на различните етапи, ще бъдеш свободен и наистина ще бъдеш в задоволство. Защото има разлика между задоволство и радост и мечтания. Напротив, ако ти мечтаеш и постоянно и още мечти генерираш, ти ще бъдеш много нещастно същество. Защото ще има една огромна разлика между твоите мечти и действителността. Затова сте забелязали, те го и казват, психолозите, ама само го констатират, нали, те са иначе многознайковци, но никога не могат да решат проблема, но ви го казват, че обикновено развитите общества, ушким тия, които трябва да са по-щастливи, защото повече имат, са по-нещастни. Защо е така? Защото се генерира много повече мечтания. Много повече модели, които ти казват, ти можеш да бъдеш това, ти можеш да бъдеш онова. И веднага всеки се вживява във филма или в рекламата и в това, което е пожелал. И мечтае. Мечтае велики неща. Обаче пропастта много пъти е огромна. И всъщност системата изобщо не ти помага да сбъднеш мечтите, ти ами те ползва като батерия. По пътя много добре те краде. Краде ти най-големия капитал – живота. Защото най-страшно е да бъдеш краден в твоя живот, да бъде ограбен. Та мисълта ми е, не дейте се заблуждати, това да просто да мечтаеш, да гледаш това, да мечтаеш, това е най-вредно, защото увеличава контраст. И много пъти хората са в отчаяние поради това.
Защото това е позитивизма. От единия край на махалото до другия. Колкото си по-позитивен, мъчи си да си позитивен и рано или късно махалото ти е в другия край. И тогава си в отчаяние, безнадеждие. Защото е така природата на човека, че тя не може да живее с фалшификати. Реално това не е живот. Истинският живот, истинският път, който дава Огайон, истинският живот е нещо, което ти е дадено поначало, ти трябва да го преоткриеш, а не да го намериш някъде другаде. То ти е дадено. Ти имаш капитала на живота, ти имаш капитала на задоволството, на постигането. Казвам, постигнато желание дърво на живот. Това не е мечтание просто. И е свързано с постигането на тая природа, в която не само човешката природа и природата на света, там се сбъдват и копнежите по определен начин. И то е път. Сега исках да кажа нещо важно, за да ме разберете. Нещата, които говоря, не са никак прости, защото са сложни в смисъла, че имат елементи, като стъпките на един път. Не е никак просто. Едно дете, когато се научило да ходи, е просто да ходи. Но го накара стъпки да извърви, особено пък и ти, ако ти дадат един много тесен. Ако трябва двете страни пропаст и да вървиш по един тесен, ще видиш колко ти е трудно. Имам предвид, че осъзнатия път не е просто нещо. Той има различни стъпки и има последование. И ще кажа следното. То не е за мързеливите, ленивите в мислене, в размишления. Казвам го, защото понякога съм го виждал и сред християни. И масово това е голям проблем, защото някой ще каже, нали говориш за природата, която възстанови Христос. Ама също и пред Бога те са така понякога. Нали, казват, Боже, ти това ще дадеш, онова ще дадат и пак са в оная трета триада. Пак Бог е за тях нещо, което е като лампата на Аладин или по някакъв начин нещо, което те чакат вместо тях. Вместо те да се борят, вместо те да усвояват, наготово да им се случи. Без да вложат първото усилие, което е размисъл, разум, да прилепат своя вътрешен човек към разбиране. И не говоря за външен разум, а нещо, което вътрешно осъзнаване, къде са по пътя. Затова, примерно, в Огайон не говорим за молитва. Аз не съм против молитвата, тя е обаче в богословието единение с Бога, тя е призоваване и богоявление. Тя не е както някога я възприемат, пак казвам, в един абсолютно погрешен контекст, нали, като нещо, което търговия с Бога или някой нещо да ти свърши вместо тебе. Затова древните автори говорят за усърдна молитва или сърдечна молитва. Древните апостоли казват, каква е силата на усърдната молитва. Ама усърдна, самата дума ви говори, пак е свързано с нещо, което е вътрешния човек, нещо, което е свързано с осъзнаване, разбиране. Това е пак разговор с Бога, размишление, това е откровение, това е нещо съвсем различно. Сега, за да ме разберете, защото правя такава връзка, а и я направих със съвременния хуманизъм, вие всички чувате понятия като любов, радост, мир. Знаете ли, че преди адвента на християнство има богове и богини, които отговарят на това? Има богини на любовта, всякакви. Има богини на мъдростта и на разума. Има богини на мира. Има много други богини. И богове, де. Аз само сега в момента се сетих, защото ставаше въпрос конкретно за любовта и за мира. В курс аз по-задълбочено го обяснявам, че тук става въпрос дори за тия архетипи, които в днешно време са вече в природата на човек. А някога са били проекции, като дали демонични, дали ангелски сили, но това са реалност. Искам да ви кажа, ангелите и демоните не са престанали да съществуват. Просто са скрити от нас. Това е много важно да го разберем, защото ние не осъзнаваме, че света никога не се е променял. Той по-скоро своята конфигурация има различни завеси, различни, как да кажа, трансформации на нашата мирогледна система. Не знам дали разбирате, когато ви говорят тия неща и Огайон, което започва с най-важното, е твоят поглед, твоето око.
Защото, приятели, когато ви давам пример с великите думи на Павел, дето казва за плода на духа, любов, мир, радост и така нататък, това е в една трансформация, която идва с адвента на християнството. Оттам насетне навсякъде се говори по песни, навсякъде за любовта, за всички тия хубави неща, за радост. Нали, в хуманизма това съществува. Въпрос е какво седи за това. И ще ви кажа, тук е най-важният момент – окото. Окото, което е също инструмент, искам да го разберете, инструмент на вътрешния човек. И първият момент, който ние се научаваме, всичките си енергии и сили, и това ви го казвам сега, като първи етап, който обаче има свои подетапи. Първи модул. Човек да съсредоточи всичките си енергии, способности, таланти в своя вътрешен човек. Да постъпва като разумно същество. Да прилепи разума към вътрешността си. Да бъдеш не реактивен, и разбирате като реакция, а да бъдеш човек, който е проактивен. Тоест, размишленията на сърцето ти, твоите издирване, окото ти, което може да вижда нещата и да ги различава. Това е инструментариум на Огайон и първите етапи за постигане. Ако това не го постигнеш, следващите етапи са невъзможни. Това е време, в което ти посвещаваш на това да разбереш кой си и какъв е света около тебе, да се разграничиш от паразитни влияния и сили, които винаги са анонимни. Те днеска не се появяват като богове и демони, но те са също такива скрити съдържания. Психологите ги наричат автономни съдържания, но никой не обяснява какви са тия автономни съдържания. Най-лесно мога да ги усетиш на сън. Но реално това е началото към придобиване на себе си, себевласт. Без тази себевласт, без да се умееш да разпознаеш талантите и това, което е богатството, капиталът ти, за да можеш да работиш върху него. Да можеш да го развиеш, да го употребиш, да го умножиш. Какво друго търсиш? Какво искаш да ти се даде? Хората чакат нещо да им се даде. А това, което имат, не знаят какво да го правят. Първо, ако не се научиш това, което имаш, как да го употребиш правилно, мъдро, умно. Аз затова казвам, това няма никакво значение човек дали е Огайон в случая е даден, това не е само към за християни, или въпреки че споменах произход, но е за всички човеци, защото той преди идването на Христос пак стремежа на всички човеци да се възвърнат в това първично състояние. И всъщност това е въздигане на човека до този първообраз към добрата природа и добрата воля, която казах, че Христос възстановява и той всъщност се съдържа там. Защото древните в добрата природа на света и на себе си са общували с духовния свят, включително с Твореца си. Но мисълта ми е, че първото нещо като етап, това е първо освобождаване, това е да разбереш, че твоята подредба е погрешна. И прости ми, ако по някакъв начин това конфронтира твоето самочувствие, но всички знаеме това, и аз съм бил в погрешна подредба. В един момент да решиш не да бъдеш като реактивен човек, който му натискат бутоните отвън. Решаваш да не следваш външния човек, да не следваш телесното, а обратното. Да издириш оня вътрешен човек и от ния божествени енергии, които проистичат там. Сигурно сте чували за исихазма. Чували сте исихазма на върха на православната традиция, което е между другото много по-древно учение. То не е в този, как да кажа, частен смисъл на думата православно учение, но то е свързано с връщането към божествените енергии. Божествените енергии са уния несътворени енергии, които не са просто само към тялото ти, където е машина вътрешно горене, нали? Разбирате за какво говоря. Нали, за всичкото, което е дишане, храна, знаете всичките тия четирите елемента: въздух, огън, вода, земя.
Има други енергии, които са несътворени енергии. Те са свързани с... Ти много пъти си усеща, понякога ти идва изблики от енергия, дори свързано с твоите емоции, твоята психика, отвъд това дали си ял, спал и така нататък. Или пък друго. Самия факт. Някой от вас може да хубаво се е нахранил, обаче ако не е спал няколко нощи, няма енергия. Някой ще го обясни с психосоматични въздействия или по-скоро с биохимия. Но не е точно така. Просто има друг тип енергия, която душата има нужда да черпи от други източници. И обикновено сънното състояние е най-близко до тия по-вътрешни нива на твоето същество. В съня ти достигаш до по-вътрешните нива, другите триади. Независимо дали го разбираш това, дали го помниш съня или не. Разбирате ли? Така че аз говоря за онова, което исихасите говорят за божествена енергия, до която те отново се връщат в добрата природа, възстановявайки добрата природа, което е всъщност работата на Огайон. Огайон е, само че не е само за монаси, за тоя или оня, не е както и някои учения, дори в исихазма са много глупави, там гледат си пъпа, медитират върху пъпа и така нататък. Има и такива. Трябва да ви кажа и ги мисля, че са много духовни. Но няма значение, аз не искам да отивам към критика, но факт е, че аз го говоря за нещо, което е за всеки човек. Защото е дарба, която самият Творец е дал за всички нас. Тя е дадена в самото ни същество, капитала, който носим живота. Защото в случая, ако и ние да не говорим за божество в Огайон, ние знаем, че същността на божеството е непознаваема. Говоря за същността, не за лицето. Светата Троица има три лица, един Бог. Аз говоря за същността. Същността и твоята е непознаваема. Ти никога не можеш да познаеш твоята същност, но оттам протичат всички извори на живота. Защото същността за всички твари е непознаваема, но оттам проистича целият живот. В този смисъл, ако има нещо, което ние следваме и това е целта на Огайон, да изследваш живота в тебе и да бъдеш в изобилен живот. Все повече и повече да бъдеш в изобилен живот и това е процес, разбира се. Има една притча, която човешки син ни казва и тя е много силна, когато сравнява човешкото същество като дърво. И казва, направете дървото добро и плода му добър, или зло дърво и зъл плод. В този смисъл разберете, това обаче е ваше усилие. Не е усилие божествено. Не е усилие религиозно, не е мое усилие. Аз мога само да ви разкажа нещата. Аз мога да бъда ближния, който идвам към вас и ви споделям любовта. Защото любовта към всеки един от вас е това, че вие сте живи същества и наистина сте прекрасни като потенциал. Ако погледнеш следното, и най-глупавото човешко същество, фанете го от улицата, най-глупавото, разликата между него и суперпрофесора е много по-малка, отколкото ако видиш между едно човешко същество и което и да е друго животно или растение. Само по себе си човешкото същество е гениално. Това имам предвид. Много малка е разликата. Вие може да кажете, много книги е чел, много знае, но като способности, като дарование, като възможност да комуникира, способността, потенциала му е уникален на всяко човешко същество. Ти си тук и си уникален. И не те сравнявам с някой, който е, казах, и най-глупавото човешко. Самия факт, че си тук, значи разсъждаваш и търсещо същество. Търсещия човек, който е истинският човек. Но ви казвам, щом си тук, има огромна любов към тебе, защото любовта е потенциала, който ти е даден. Самия факт, че съществуваш и че си жив и жива, това е една огромна любов, вложена от Твореца в тебе, от Създателя ти. Огромна любов. Потенциалът ти е невероятен. Имаш способност да мислиш, да чувстваш неща, които можеш да ги нямаш. Но ти си богато същество и си обичан и обичана. И никой няма ти го каже по този начин, но ако ти не обикнеш по този начин сам себе си, но казвам по този начин, с това съкровище, което ти е вложено, никой друг няма да може да те обича така.
Това не означава да не търсите любовта в другите или да я споделяте, но имам предвид. Ние не сме способни на любов, ако първо не я познаеме като дарба на това, което ни е дадено. Каквито и да сме бъркали, да сме били в много отношения непостъпващи правилно, самата дарба е огромна любов вложена в тебе. И за това оттам насетне вече, в тая дарба, е въпросът дали искаш в съкровищницата на сърцето си да трупаш добро съкровище или лошо съкровище. И това вече зависи от тебе, от твоите усилия. Един вид огайон представлява инструментариума, чрез който ти почваш да натрупваш, чрез свои усилия, действия, да натрупваш истинските съдържания, капиталът си да го увеличаваш. Не само го откриваш, но ти го и увеличаваш. Разгръщаш. Оползотворяваш го. И обратното, повечето хора трупат във вътрешния човек неосъзнато. Сили паразитират върху тях, зли мисли, зли желания, отчаяние, негативизъм, натрапчиви мисли, натрапчиви глупости, безумия. Съдържанието им става боклук. Това обаче зависи от всеки един човек и помнете, от тебе зависи дали ще изхвърлиш боклуците и ще почнеш да трупаш доброто съдържание. Защото свършвам с това, защото мисля, че достатъчно днес не искам да ви натоварвам прекалено. Това, което от тебе зависи, наистина е в твоето усилие, включително в случая това, което идва към тебе, за да прогледнеш. Какво означава да прогледнеш? Сега ще го кажа. Триадите всъщност, особено след тази триада, която е най-видимата, телесното проявление и всичко, което като елемент съдържа в него, са невидими. Сега ти можеш да си виждаш своите мисли и своите представи, обаче другите не ти ги виждат. Така и ти на тях. Мисълта ми е, това са невидими неща. Повечето хора за това са слепи. Те не разбират и не познават процесите в света, защо се случват, не познават и тия до тях, защо им говорят така или инак, защо ги мамят или какво седи за техните думи, реакции, поведение. Не разпознават това. Това е слепота. И за това има една дума, също човешки си не казва, и това е свързано с нашата природа. Защото аз говоря неща, не са теология, богословие, е за човешката природа. Ако окото ти е в тъмнина, цялото ти тяло е в тъмнина. Тоест, ако вътрешният човек, ако вътрешните триади не могат, ти не управляваш тях и в това не управляват външния човек, това означава, че и телесният ти живот е в тъмнина. Ти ходиш като слепец. Не знаеш на къде отиваш и откъде идваш. Обратното, ако окото ти е здраво, т.е. ако имаш виделина и виждаш, това е целта на огайон, да оздравее окото ти, ти знаеш откъде идваш и на къде отиваш. Знаеш своята прицелна точка, знаеш целите си и тогава цялото ти тяло е осветено. Тогава и външните действия са според това, което отвътре. И, както древните казват, каквото е на сърцето, това на устата и това като действие. В крайна сметка всичко започва отвътре. Затова казвам, всичките енергии, когато това е първият етап в огайон, се консолидират и придобиваш отново във втората триада сърдечния си вътрешен духовен живот, вътрешният ти сърцевината си, вътрешния човек. Това е първият етап. Сега да кажа, а първият етап за постигане на някакво желание, както казах, то е дърво на живот. Какво означава постигнато желание дърво на живот? Да се постигне накрая в телесния свят. Обяснявам това да не си мисли някой, че ви говоря само за умозрителен свят, само свят някакъв, който не е в телесното. Напротив, аз ви казвам, че човешкото същество е като добро дърво, може да бъде и лошото дърво, както повечето пъти естествения вървеж на системата го кара да бъде дърво, което е или безплодно, или дава зли плодове.
Доброто дърво, което е в огайон, забележете, дава плодове пак във външния свят, в третата ряда, т.е. и в телесното. Но преди да даде плод, корените му са във вътрешните триади на вътрешния човек. Разбирате ли? Същото искам да знаете и за постигнатото желание, защото се казва, че то е дърво на живот. Хората искат директно във външния телесен свят да им се случи. И то никога не става така. Дори когато го постигат, то е за сметка на лафа, като печелиш нещо, не знаеш какво губиш, и като губиш, не знаеш какво печелиш. Много хора си продават душата, капитала, за да постигнат. Дали кариера, дали бизнес. Губят най-важния капитал, вътрешния капитал на самия живот. Каквото и да постигнеш навън, ако загубиш себе си, нищо не те ползва. Всичко си загубил. Ако загубиш себе си, каквото и да постигнеш, американски президент да станеш. Или руски, базикам се. Каквото и да станеш, си вече загубил себе си. Да не кажеш, че тия май си се загубили. Но без да ги коментирам тях. Идеята е да постигнеш нещо без да загубиш себе си, като плод, като проекция на вътрешния ти живот. Като резултат, като следствие на вътрешния ти живот и на изворите, които отвътре протичат. Това е целта. И същото време, ето искам да разберете, че ако си правиш програма, защото човешкият живот е вид програма, програмираш нещо, проект. Приеми, че всички неща, които копнееш, са проекти в живота ти и ти трябва да ги проектираш. И това е огайон, също се занимава и с това. И ги разглеждаш като триади. Не тръгваш от външното, а тръгваш всъщност отвътре различните дълбочини, т.е. програмата вътре съдържа точно както в компютърната система. Не можеш да ползваш една програма, ако първо няма програмисти, които да се е програмирали. Ами със всичко в живота всъщност е така. Това е само едно пример. Няма как иконката да я ползваш. Windows, ако няма програма, която първо програмистите са извършили и след това ти си само ползвател. Проблема е на хората, че искат веднага да са ползватели, без да са програмисти на това, което имат въжделение да се случи. И винаги чакат държавата или някой друг, или щастлива звезда, късмет или нещо друго, да им спусне нещото, което никога не се случва. Или винаги на цената на много по-голяма загуба, свързана с капитала на собствения ти живот. И всъщност ние трябва да умеем точно, и това е огайона, да можеш да си програмиш целите, които имаш, да видиш тяхния замисъл, дълбочина. Защото в първата трябва да има и други елементи, които аз не мога сега да кажа и не е целта това, но които са свързани с истинското ти име, идентичност, но и свързано с твоето духовна телесност, твоят истински път, твоите истински действия и постъпки, които обаче са напълно в себевласт и напълно в светлината на твоя взор. Път, който е път на осъществяване и на това, което желаеш, и на себе си самия, защото те двете са свързани винаги заедно. Когато не искаш да загубиш капитала на самия себе си, а по-скоро да осъществиш като плод, като проекция, резултат, проявяване във видимия свят. Разбирате ли? И само ще завърша. Ако това е първият етап на първия модул, сърдечния, умозрителния, концентрацията. Аз не знам дали разбирате. Примерно много хора и млади, аз ги уча, ако не се научиш да се концентрираш, нищо не мога да постигнеш. Концентрацията в една посока е от първостепенно значение. А концентрацията е свързана точно с вътрешния ти живот, вътрешно пространство, което изграждаш и разширяваш. Но ако това е етап, който се постига с определени усилия и участие, в който желая от вас в курсовете, бих казал, вторият етап е постигане на първата триада, за която говоря, да намериш истинската си идентичност, своята задача, мисия, предназначение, ако щеш да намериш себе си като, хората го казват, призвание. И какво значи за това за тях? Повече пъти нищо. Но истинското си призвание, не знаеш за какво си всъщност, кое е нещото, което искаш да правиш в живота си и да постигнеш? Нещо дълговечно. Нещо наистина велико. Аз ви го казвам към вас, забравете малките глупави неща, защото хората казват, виждате и в политиката, дайте ни простички неща, не ми говорете, дайте ни хляб, дайте ни... Човекът е създаден за велики дела. И ако искаш да постигнеш и малките неща, трябва да имаш размах на крилата за велики неща. Посредствените хора нищо не постигат.
Някое нещо, което искаш да постигнеш, ще да му гледаш. Това е, така пак казвам, минава и през първа, трябва да виждаш му замисъла, смисъла. Виждаш го като част на нещо много по-велико. Вижте, в сърцата ви е вложено в това. Величието, аз не говоря за горделивост, а говоря за величие. Защо си на този свят? Ти си велико същество. За това говоря. Та мисълта ми е, следващото е постигането точно на тези други нива на твоето съществуване, където разбираш замисъл, задача, мисия. Това е естествено, казвам ви го, като път на карта, знаете какво следва, ако желаете, защото може човек да стигне само до един етап. Последният етап е, което обещах, вече завършвам, е с това, което казах, че накрая ще разкрия и примерно спрямо себе си. Това е третият етап, в който в проекциите ще можеш да почнеш да виждаш и демони, и ангели. И да виждаш зад видими неща проявления на невидими сили. Нарочно употребявам думата демон и ангел, така защото е най-позната и това е градски език, който е легенда, т.е. станал независимо какво влагаш в тия думи. За едни ангел значи едно, за друго нещо значи. Но с това завършвам. Ако ти би достигнал до това състояние на последния етап, в което да можеш да виждаш зад видимите неща невидимото, щеш да видиш, че аз съм в ролята на ангел. Спрямо тебе. Щеш да ме видиш така. И не говоря за ангел, че е много светъл, нали тук ангелчета пърхащи с криле, а говоря ангел в смисъл на вестител, на пратеник, на провиденчески замисъл, свързан с тебе. С нещо, което не може и всеки да обясни, но е пръст. Друг пръст, от Божий пръст, както го казвате, бе, докоснат, нали? Сещате. Нали има една приказка, 2 пъти не каца връбчето на... Или 3 пъти, аз няма да казвам сега колко. Но има преди това е момента, в който човек има и друг лав, като ходи, да внимава да не си настъпи късмета. Сега това са естествено да ги не го стъпче. Това са естествено народни такива поговорки, не те отразяват едно и също. Човек да разпознава миговете, врати, които се отварят и други, които се затварят. Това е вече говоря за друг етап, когато човек се научава да разпознава в събитията в живота си, феномените, към какво са врати, към добро или зло, за да знае през кои врати да минава и през кои да не минава. Защото в живота ви със сигурност, и го казвам, има и много демони, които не си ги разпознал. И роднини, и познати, и приятелки, и приятели, които не ти влияят добре. И със сигурност, ако имаше такива очи, щеш да разбереш какво идва от тях към тебе. Без те да го осъзнават дори. Аз не казвам, че те го осъзнават. Разбирате ли? А някои може и да го осъзнават. А това е вече друга тема. Разбирате, това е днеска, което исках да ви споделя. Който иска от вас, може да се запише, имаме една Viber група, някои от хората тук са вече в нея, където съобщаваме кога имаме курсове, където вече в това навлизаме по-конкретно. Но виждате, днес исках просто да ви покажа, че има степени за постигане. Както има степени за постигане на желанията. И това е наистина път на усвояване. Не е да го кажем изобщо като някакво знание, а си има пътека. Първо кое постигаш, след това друго кое постигаш, след това. Казах 3 основни етапи, които си имат под стъпки, но това е реален път. Добре, приятели, благодаря ви за вниманието и надявам се птичката да ви води където трябва. Дай Боже. Благодаря. Благодаря. Браво на вас, че ми можахте се пак да останете в размисъл и в концентрация.